преподаватели, той влиза и се покланя пред цялата аудитория. Това е непонятно за един преподавател, сегашен или минал. Обичайно преподавателя влиза и почва своя студент монолог. Без да се интересува там, в аудиторията, хората слушат или не слушат, дали може да ги развълнува или да не ги развълнува. Когато направи този поклон и израз към хората, той вече ги е спечелил. Значи това е учение. Ученият не е само носител на едно отбрано, фактически вярно възпроизвеждане на някаква истина. Той едновременно с това е учител. И ако има нещо велико у Златар, това не е преподавателя. Това е учител. Коя служба, коя професия има толкова много отговорности и толкова много величие, като тая на народния учител? Помислете само. В ръцете на учителя се поставя бъдещето на народа. Хиляди и хиляди деца, които от уроците на своя учител оформят своето светоразбиране и от съветите на учителя и неговия личен пример създават сложния свой мир на нравствените ценности. Ето, това е великата мисия на учителя. В моя живот съм вложил много хора, но като него не съм срещал. Шефа ми, Жак Асеев, много често му отпускаше киното да събира студенти и държеше сказката. Нямаш представа каква навалица. Вътре ложи, пълно коридор и навънка на тротуара изкарваха високоговорители да слушат. И като свърши, тръгнеше към къщи, 30-40 души подир него. Много общителен, много уважаван беше. Всеки понеделник се събираха млади, талантливи писатели и се появи Радио Полис. Асен целият трепереше от желание и от мисъл по какъв начин да се организира това радио. Той не беше подпомогнат нито от министерство, нито от колегия, нито от някакъв творчески съюз. И явиха се обаче млади ентусиазирани хора, които технически помогнаха в това отношение. На улица Бинковска ъгъла с Московска, където е спестовна каса, беше определена една стая. Тази стая цялата беше тапицирана с някакви вати, за да не се пропуща звука навън. В средата на стаята беше поставена една маса, върху която маса бяха сложени уредите, пред които ще се говори. До масата имаше малко ниско столче, на което седна Асен Златаров, а аз стоях в тази стая права зад гърба на Асен. Срещу масата на стената имаше едно малко правоъгълно прозорче, на което прозорче беше мъжъни с слушалките на уши. И той трябваше да дава сигнал дали се чува ясно или да се регулира в целия начин на приказки. И така се проведе първата лекция на Радио София. Ако не беше този вътрешен огън, който гореше в Асен, може би години наред след това нямаше да имаме българско радио.
Асен Златаров беше учен с гениални прозрения и се заема с научното проучване на цинка. На последния световен конгрес по хранене се установи, че цинка влиза в повече от 100 металови зимни системи в природата, в живия свят и в нашия организъм. И играе огромна биологична роля. Фактически творческият живот на Асен Златаров е само 20 години. Французите казват: «Le génie, c'est un peu de talent et beaucoup de travail». Геният е малко талант и много работа. А Златаров имаше много талант и голяма работоспособност. И не е случайно, че той успя при своя живот да изнесе 1000 беседи в страната на 50 различни тематични заглавия. За какво не говореше той? Изкуството да се живее, за слънцето, за космоса, за какво не говореше още? Той беше един универсален дух и универсален ум. Каква е тази универсалност на Асен Златаров? Мисля, че за периода, в който той започна да се развива, да живее, да твори, това е било възможно напълно. Като морал, като личност, като душевност. Той е късен представител на нашето възраждане. Съвъзрожденски идеализъм човек. Поканен съм да говоря за Антон Страшимиров като обществен деятел и гражданин. И колкото да ме боли, колкото и да бих желал да мина в забрава неговият последен граждански подвиг, не мога да мълча. Колко би било хубаво да можеше да падне тежка завеса и да направи да не спомняме за това близко зловещо и страшно време, което и сега така живо стои в нашата мисъл, така дълбоко горчи в душите ни. Ще говоря, защото да се мълчи е грях пред народа и съвестта. И как можем да го минем в мълчание, когато събитията са така зловещи и така високо крещят, че и мъртвите ги чуват? Да се говори истината във времена на законност и граждански мир не е никаква смелост. Но да се казват истини, когато за всяко свободно и честно изявление на пробудената съвест се плаща с заплаха, изтезание и издевателство, тогава да се обадиш и порицаеш злодеянието и кажеш на силните на деня: «Стига, опомнете се», е един голям подвиг, на който само единици са способни. Аз и сега го виждам как той излезе там от страни, тук беше разположен Страшимиров и жена му, и Златаров излиза както нормално излиза винаги така, блеят с едва отмерени стъпки. Заговорва много бавно. Аудиторията започва да затихва. Той най-напред говори за значението на писателя. След това изведнъж казва: «Доколкото и да ми тежи, и колкото да създава неудобство, аз трябва да вдигна завесата на уния кървави страшни времена, когато хора без Бог в сърцето шетаха по нашата страна и убиваха всички, които не мислеха като тях». И в този миг настъпи една изключителна тишина в целия салон. Златаров вече беше тръгнал по своя път и нищо не беше властно да го отклони от това, което беше замислил да направи. И аз смятам, че ако в предишните негови прояви, още като социал-демократ, като верен поклонник и предан човек на Жан Жорес, той имаше вътрешни душевни люшкания. От 1932 година той с речта си на юбилея на Страшимиров направи първата
решителна и твърда стъпка налево. От този момент нататък всичко това, което проистече, всичко това, което той непрекъснато вървеше в общо гражданските комитети, в дружеството Българо-съветската дружба, пътуването му за Москва, написването на книгите в страната на съветите и демокрация или диктатура, всичко това е логичен завършък на една последователна преданост, на едно високо обществено съзнание за това. Ерата на социализма, на трудовото общество напира. Но за новите дни трябват нови човеци, които с просветлено съзнание, с бодра воля и ясно чувство да поемат даровете на живота. И когато в Съветска Русия видях, че онова човечество, за което още преди 30 години съм мечтал, става вече дело, че се ражда нова цивилизация, нов обществен строй, където човекът ще има безгранично поле да развива силите си за възход и дело, аз плаках от възторг. Конгресни дни. 1600 делегати. 450 научни доклади по физиология, биохимия и фармакология. Да давам отчет какво се е докладвало в секциите на Конгреса, значи да пише резюме на цялата днешна физиология и биохимия. Председателското място на трибуната при възторжени ръкопляскания се заема от академика професор Иван Петрович Павлов. 86-годишният патриарх на съвременната физиология с енергична стойка и жив глас, след стихването на овациите, които му се направиха, каза: обявявам 15-тият Международен конгрес на физиолозите за открит. Професор Павлов произнесе кратка реч. Ние, физиолозите, ще вземем окончателно решение по така наречените програмни въпроси, т.е. въпросите, които в дадения момент представляват особено жив интерес. Като втора точка с огромна важност аз съзирам именно специалното влияние на така събраните научни деятели върху младите поколения, върху начинаещите учени. Накрай третата точка. Ние работим за пълното и окончателно обединение на човечеството. Но ще се разрази войната и много от нас ще станат враждебни един на друг именно на научна плоскост. Днес се забелязва почти в световен мащаб желанието и стремлението да се избегне войната. И аз съм щастлив, че правителството на моята могъща родина първо в света провъзгласи: ни педя чужда земя. Можах много неща да науча от историята на Ленинград и от неговите хубости, благодарение на приятелското усърдие, което така обилно ми засвидетелства академикът професор Николай Севастиянович Държавин.
Човекът заради мен си прекъсна летния отдих и няколко дни ме развежда из Ленинград. Сочи ми професор Държавин. Какво е било и какво е сега? И добавя: Асен Христович, съдете ни както искате, но едно трябва като честен човек да не преиначавате. Фактите на нашия нов живот. За да се оцени ръстът и значението на това, което вие имате възможност да видите, трябва да го сравнявате с това, което беше преди революцията. Тогава ще разберете колко много и велико сме направили. Нямаше да бъде това поколение.